след рекламите. Сега, летните екстремни температури ни накараха да разхвърляме дрехите, да погледнем към морета, язовири, басейни. Това обаче създава проблем. Слънцето изгаря кожата ни и зачестяват случаите на рак на кожата. По тази тема включваме в момента на живо онлайн доктор Гергана Николова. Здравейте! Здравейте! Доктор Николова, прочетох, че казвате, че само за последните месеци имате над 4 случая на рак на кожата, им причинен именно от изгаряне на слънцето. Вярно ли е това? На какво се дължи? Ами, дължи се на това, че първо все по-често и все по-дълго се излагаме на слънце с идеята, че това ще подобри нашето здраве, че като получим този хубав тъмен загар, сме станали доста по-здрави, че не използваме много често слънцезащитните фактори, които широко са разпространени в мрежата търговската, защото не искаме да нарушаваме точно получаването на този хубав тъмен загар, но излагането, прекомерното излагане на слънце, особено в последните години, когато говорим за изтъняване на озоновия слой, защото той е този, който спира вредните UV-лъчи да достигат до земята. Кажете на първо място, какво означава прекомерно излагане на слънце? Ами, това, което и сега наблюдавам, защото аз се прибирам от почивка, самата аз е, че хората излизат и отиват на плаж след 10, след 11 часа. Те не знаете колко бяха високи температурите. На 44, примерно, градуса на слънце, седи се на слънце, без да си застанал под чадъра, без да си ползвал фактори. Седиш в времето, в което е най-тежката експозиция, тогава, когато има най-много ултравиолетови лъчи, които да достигат до земята, и не предприемаш нищо, за да защитиш кожата си. Лично моето мнение е, че много голяма част от хората не правят слънчеви бани, те буквално се пържат на слънце. Получават се тежки изгаряния на кожата. Това без да искам наблюдавах вече не като специалист, а като човек, който просто вижда какво се случва на плажа. Добре, да, колко бързо като лекар виждам... Колко бързо може да се развие рак на кожата? От колко такива появявания под слънце, едно такова пържене? За съжаление, кожата помни. И всяко изгаряне, което ние сме преживяли, тя го помни. Защото тези ултравиолетови лъчи, те имат тази способност да предизвикват много милиони лези в клетките на нашата кожа, и по този начин да предизвикват от една страна образуването на меланина и ние потъмняваме, но от друга страна променят ДНК-то. При кой човек за колко време ще се развие, зависимо от това и примерно колко е светла една кожа или колко е тъмна една кожа, колко време сме били в най-силната експозиция на UV-лъчите, колко често сме предизвиквали изгаряния. Така че различни са, но това, което аз лично преди да замина, преди да изляза в отпуска, значи от началото на годината имам 4 тумори на кожата, което преди не ми се е случвало с такава частота, толкова голяма да е частотата на тези заболявания, които откриваме. Какви са симптомите? Как можем да разберем, че изгарянето ни вече е минало нормалната степен и вече трябва да потърсим контакт с доктор? Вижте, самото изгаряне си е едната страна. Нали? Тогава, когато кожата е зачервена, когато е болезнена, когато тя ни сърби ни всяка част от тялото ни, защото ние сме прекомерно изгорели, когато почваме да вдигаме температура, когато се появи гаденето, да, тогава ние сме изгорели и трябва да направим нещо, за да защитиме кожата от това, което се е получило от слънчевото изгаряне. Но последващите фактори, които се натрупват, няколкото изгаряния, постепенно във времето водят до едни пигментни образования по кожата, които трябва да се наблюдават. Хубаво е да се обърнете към лекар тогава, когато видите, че някъде в по кожата ви са се образували по-тъмни. Обикновено ние се притесняваме повече от тези, които не са кафеникавия, а по-черни на цвят образования, които са и с по-неравна повърхност. Ние казваме лющещи се, по-грапава повърхност. Някои от тях могат да са кървящи при допир. Това са неща, които би трябвало да ни накарат да потърсим личния си лекар и да се консултираме с него тези образования, какво трябва да направим с тях и как трябва да ги проследяваме. И ако и ние имаме това, което обикновено пациентите казват, имаме бемка, ами хубаво, ние излагайте самата нея на слънце. Покрийте хубаво със слънце, защитен нещо, някакъв фактор,
знаете, много неща се продават в момента, или сложете отгоре нещо, което да я предпази. Доктор Николова, има доста лекари специалисти, които предупреждават, че прекомерното изгаряне може да доведе дори до инсулт и до инфаркт. Вярно ли е това? Да, да, защото, вижте, когато стоим много дълго време при високи температури, тогава се получава така нареченото дехидратация. Ние губиме течности, защото за да се охлади организма, той трябва да поддържа нормална телесна температура. Ние не можем да живеем на 42 градуса, защото ще се денатурират белтъците, от които е изграден организма. Той се стреми да се охлади. Това става с изпотяването. При изпотяването ние губиме течност, губиме соли и дори 2% от течността, която ще загубиме по време на изпотяването от общата течност на организма, води до изменения в функцията на мозъка. При пациентите, които имат хипертония или хипотония, може да се предизвика, смисъл, може да се покачи кръвното налягане, но може и рязко да падне. И във всички случаи това крие риск от или от исхемичен, или от хеморагичен инсулт, или пък примерно от проблеми с сърдечно-съдовата система. Хората, които имат разширени вени, не трябва да пекат така произволно на високи температури краката, знаете, тогава се засилва задържането на кръвта в долните крайници. Допълнително се разширяват съдовете, за да може да се прави повече топлоотделяне, и това при хората с варикозни изменения крие сериозни рискове също. Какви са, освен слънцезащитния крем, какви са другите начини да се предпазим, когато сме на плажа, когато температури са такива екстремно горещи, както беше през миналите дни? Когато сме екстремно горещи, не сме на плажа. Ако все пак сме решили да отидем на плажа, нека седиме на сянка. Когато решиме да се влезем във водата, да, къпаме се, но и след това излизаме и отново се намазваме с тези слънцезащитни фактори. Защото когато сме влезли във водата, това, което сме намазали, то вече се е отмило от морската вода, така че трябва отново да си сложиме. Добре, разхождайки се, да имаме дрешки, които са памучни, които са ленени, които позволяват да има топло отделяне, които да са със светли тонове, защото, знаете, по-тъмните цветове привличат повече слънцето. Да бъдем с дълги ръкави, с по-дълги панталони. Да имаме нещо, което защитава главата, дали ще е шапка, дали ще е кърпа, който каквото му е приятно и което е добре за него, с нещо, което да покриеме главата от директното влияние на слънчевите лъчи. Нали? Все пак отделяме малко от по някакъв начин влиянието температурното. Ако вече сме изгорели, направили сме белята и нямаме достъп до моментално да се видим с лекар, който да каже дали имаме сериозен проблем, какво можем да направим в тази ситуация тогава? Сега знаете, има хора, които се мажат с кисело мляко, мажат с различни кремове. Има ли нещо, което може да ни помогне моментално? Последно чух и, че се мажат с ракия. Така, за българина ракията е универсалното средство, нали? Чувала съм, че ако нещо не се лекува с ракия, значи е нелечимо. Но сега на тази почивка чух от пациенти, че, нали, от приятели, с които бяхме заедно, че са си лекували миналата година слънчевото изгаряне с намазване с ракия. Доста неща се продават в аптеките, които можете да вземете и без рецепта от лекар. Можете да отидете в най-близката аптека, все пак, слава Богу, по нашото Черноморие има доста такива, и да вземете подходящ медицински, отново казвам, медицински продукт, който да можете да използвате, защото той ще повлияе не само болката, но ще се опита да успокои и пораженията, които ние сме нанесли на кожата, но ние самите не ги виждаме. Добре, много ви благодаря. Това беше доктор Гергана Николова за летните изгаряния на кожата и за това, че те могат да причинят много тежки последици, като рак на кожата, дори инсулти и инфаркти. Сега